Благодаря ви, че сте тук. Изпълнителното бюро и ръководството на парламентарната група на БСП за България разгледахме писмото, с което бяхме сезирани като партия от господин Божков, както и обясненията на властта, давани досега. Преди 4 години поставихме диагнозата на управлението на Борисов. И тя е, че България се управлява от паралелна държава. Паралелната е поробила истинската. Официалните институции не функционират. Решенията се взимат на тъмно от хора в сенките. Обществото е задушено от този модел на управление. Всеки ден има примери за това. Кражби и измами на най-високите етажи на властта за сметка на народа. И най-пресният пример за това е вчерашния случай в Министерство на земеделието. Това е диагнозата на проблема. Какво решение предлагаме ние от изпълнителното бюро и ръководството на групата? Едното е до парламентарната група, което ще внесем днес на заседанието на парламентарната група. Ще предложим да внесем в Народното събрание нарочна анкетна комисия, която да провери всички изнесени публично факти, да извика на изслушване замесените лица от господин Борисов през министри, чиновници до пиари, както и нашите депутати в комисията по корупция започват още от утре питания, въпроси към тези лица, докато се формира и ако управляващите приемат да се формира нарочна анкетна комисия по случая. Към Националния съвет ще внесем предложение в събота, както знаете, ще имаме заседание на Националния съвет. 10 години управление на Борисов показа, че за да скъса връзката до себе си, той е готов да жертва всеки. Министър, депутат, чиновници, директори на агенции и дирекции. Но нищо след това не се променя. Идва следващия, но моделът остава същия. А Борисов е олицетворението на този модел в последните 10 години. Изпълнителното бюро реши да предложим на Националния съвет в събота стартиране на подписка във всеки град и населено място за оставка на правителството. Наш съюзник в битката с паралелната държава е народът. Ще потърсим него чрез всички свои структури, членове на Националния съвет, депутати, кметове. Искаме народен вот на недоверие, подкрепен от хората. Благодаря ви и заповядайте за въпроси. Заповядайте. Как ще коментирате случилото се именно в Министерство на земеделието? И какво е вашето становище? Трябва ли министър Танева да подаде оставка или не? Обсъдихме и случилото се в Министерство на земеделието. Също един ярък пример на модела на управление Борисов. В случая аз споменах измами, освен кражбите. Но тъй като тръгваме на подписка за оставка на цялото правителство, включително и на министъра на земеделието, не искаме отделно нейната оставка. Тръгваме към хората с желание да организираме всички за оставка на цялото правителство. Аз ви казах, и да смени Танева, ще сложи друг, който ще продължи по същия начин. Да изреждаме ли всички министри, които за тези години се смениха? Нещо промени ли се? Затова и искаме промяната на модела чрез оставка на цялото правителство. Заповядайте. Ви попитам целта на тази, кога бихте смятали, че подписката има успех? Имате ли някаква бройка от подписи, които искате да съберете и кога тя би била представителна, за да може да искате вече на базата на тази подписка и тези подписи оставката на правителството? Не сме си поставили контролни бройки или числа. Искаме да бъде максимално подкрепена. Ще ви държим в течение как върви този процес след събота, след Националния съвет, ако и той потвърди това наше предложение. Така че ще видим в движение и в действие, ще се обърнем към всеки. Просто спасението в този момент е народа да се събуди и да вземе съдбата си в свои ръце.
да се освободи от апатията, от страха. Многократно сме казвали и пред вас, ГЕРБ е нашия политически опонент. Но големия проблем, големия враг, не на БСП само, на политиката, е страха, който насъдиха у хората и апатията им към политическите процеси. Усещането, че от тях нищо не зависи. Че ако си кажат мнението или се подпишат, че бъдат преследвани, уволнявани, ето това трябва да преодолеем. И с това тръгваме към тях. Да им дадем надежда, че нещата могат да се поправят и че и те трябва да са част от този процес. Само партия или само ние като БСП няма да се справим. Просто народа трябва да е част от процеса. И това ни е целта на подписката. Заповядайте. Да, Лъчезар Лисицов, флагман. Всъщност с тази подписка не партизирате ли проблема? Искате обединение, но всъщност получава партизация, защото това е партийна подписка на практика. И ако може да обясните това писмо на Васил Божков до БСП, аз лично за първи път чувам, какво пише в него? И Георги Кадиев каза, че истината е по-скоро на страната на Божков. Не знам дали сте чули това интервю. Вашето мнение какво е? Нашето мнение е, че истината трябва да излезе в парламентарната комисия. И за това я предизвикваме. Искаме фактите и истината. Ние не сме нито съдии, нито прокурорите. Трябва да си свършат наказателно правната част от въпроса. Прокуратура и съд, евентуално. Ние искаме да се изяснят фактите и истината такава каквато е. Писмото пристигна до нас. Вие сте го виждали. То е същото съдържание, което беше изпратено до прокуратура, мисля, до касационния съд и до ГЕРБ, до БСП и мисля до Да, България. То е едно общо писмо с няколко адресата. Но тъй като конкретно там сме посочени и го получихме, ние решихме да вземем отношение и да не мълчим по този въпрос. Що се отнася до партизирането на проблема с подписката? Мисля, че има много недоволни хора от управлението на Борисов, които не са членове и симпатизанти на БСП. Обръщаме се към всички. Не го приемайте като тясно партийно занимание това, което правим. Защото делейки се през годините точно така, щом БСП прави нещо, ние сме против, не постигаме успех. Тук задачата, целта е много по-голям. Не е партийна задача. Тук задачата е да си освободим държавата от паралелната държава, която просто е поробила. И това са ми думи от преди 4 години. Не можете да ни обвините, че го казваме не за пръв път. Пленена държава от свой. Малцинство, което държи в плен мнозинството. Просто е време това мнозинство да събуди живителните сили на българина и да се освободи от този плен. После на избори да решава кой ще поеме властта. Заповядайте. Госпожо Нинова, Върсента Корян, Българска свободна телевизия. Да. Как ще коментирате заявката на господин Божков, която вчера излезна в социалните мрежи за нов политически проект, ръководен от него? Благодаря. Никак. Всеки има право да прави каквото иска в демократична държава. Чули се? Да. Нямаме специален коментар за това. Заповядайте. Фалшива новина. От 9 часа съм на изпълнително бюро, което и в момента май продължава. Ние слязохме да ви видим. Така че съм в централата на партията от сутринта до 1.15. Не съм се виждала с Майя Манова. Фейк новина е това. Други въпроси? Може ли да прерасне в искане на вот на недоверие в пленарна зала, защото може. Сама по себе си подписката е нищо? Да, но вече вот на недоверие е подкрепен от народа. Да, може. Не сме водили разговори с тях. Първо го решихме ние като политически орган. Предстои ни в събота на Национален съвет. Моля ви това да отбележа, както и до вечера с групата. Тези предложения да бъдат обсъдени едва тогава. Слушам. Какви са очакванията? Тръгвате на една битка. Какви са... Така, Владимир Христовски и БГНС. Какви са очакванията ви от тази подписка, от всичко това, което ще направите? Все пак събирате да съберете народния гняв и да го изправите срещу управляващите. Какви са очакванията? За смяна на управлението и на модела на управление на България. Очакванията са да успеем, да говорим с хората, да обясняваме за какво става дума, да събудим енергията им и да
те самите да поискат това нещо да се промени. Просто не може повече държавата да функционира така. Вие виждате за какъв разпад на държавността става дума. Една институция не работи така, както е необходимо по конституция, по закони. Всичко се взима някъде на тъмно, всичко е в ущърб на хората и в интерес на малцина. Просто целта е много голяма и много амбициозна. 4 години се опитваме, ето продължаваме, вярвам до успех. Как ще ги уверите хората, че не сте същите като тях? Все пак те вече видяха какво се случва с вашите опити за вот на недоверие до момента. Вота на недоверие в зала е нещо различно. То е в много голяма степен математика. Внасяхме няколко вота през годините на този парламент и искам да ви припомня, че макар и неуспешни, времето доказа правотата им. Помните ли вота за корупция? Или по екологични въпроси? Или по, да не продължавам с всички вотове, които внасяхме? След 3-4, 2 години от тия вотове, видяхте ли, че фактите се потвърдиха от нашите тези? Да, в парламента не минава, защото партиите, другите в парламента, държат на статуквото, искат да си изкарат мандата, не искат промяна, това е тяхно право. Всяка партия си решава своето политическо поведение. Нашето е това. Опозиция, алтернатива, сега вече търсим тази подкрепа извън залата. В залата е математика. Кой колко депутати има, кой колко гласа ще събере и с вас много пъти сме си говорили този разговор. Вие сте питали, като внесете вот на недоверие, ама кой ще ви подкрепи, колко гласа събрахте и започва едно математическо изчисление. Въпросът не е математически. Той е политически и държавнически. Заповядайте. Други. Мисля, че ще получите подкрепа от Националния съвет за тази идея? Мисля, да. Във всички свои колективни форуми, и на Конгрес, и на Национален съвет, ние имаме позиция по отношение на управлението на ГЕРБ и на правителствата на Бойко Борисов. Официални вземани на най-висшите ни форуми. Че това управление е вредно за страната, че този модел съсипва държавата и държавността, че този модел води до обедняване и увеличаване на неравенствата и че нашата политическа цел е промяна на България. Тази цел се постига с едно средство – смяна на управлението. И мисля, че никой в Националния съвет няма да оспори тези досегашни решения на партията, още повече, че те получават аргументация всеки ден. Вие го виждате. Всеки ден имаме и още аргументи за такава позиция. С факти и с действия. Само така можем да ги убеждаваме. Ние сме това, ето ги фактите, действаме така. Това е. Аз не случайно казах, най-големият проблем в политиката е апатията. Отчуждението, нежеланието да се включат в тези процеси. Разбираме ги, много години са преживявали тежки решения и тежки процеси българския народ. Ще се опитваме да събуждаме и да променяме това. Знаем, че е трудно след толкова години, но просто няма да не се отказваме. Заповядайте. Благодаря ви. Приятен ден.